Здравствуйте, Драшана. Хайде, цунки, штука, кръста. Добре, да си жива и здрава, голяма да празна. Честит да е празника. Много години. Поздне на вас. Е, честит да е празника на вас. Любомир. Само честит да имен ние. Честит да и на вас за много години. Да, и децата ми, всички хора. Да, и Боже, всички да се ми здрави. Yeah.
Господи, Господи, призри с небеса и виж, и посети виноград се и отверди. Его же насъди десница Твоя. Yeah.
Защото вика помирени.
а той отговори рече, аз съм пратен само при загубените овци от дома Израилев. Но тя, като се приближи, кланяше му се и думаше, Господи, помогни ми. А той отговори и рече, не добре да се вземе хлябът от чедата и да се хвърли на псетата. Тя каза, да, Господи, ала и псетата ядат трохите, що падат от трапезата на господарите им. Тогава Исус и отговори и рече, Отцу и Сину и Святому Духу, и не присно, и
Oh.
Господа, проси.
у Господа просим. У Господа просим. Християнския кончини живота нашего, безболезнени, непостидни, мирни, добра гответа на страшнем судищи, Христове просим. И възлезе на небесата
и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, ще го повяща, който му царя е сложна, умото се поклани, и го слави на радост от царя и сина, и който е говорил чрез пророците. Пред нас трябва, съборна и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за въпрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Стани, Боже, стани с страхом, помнем святое послушение, в мире приносите. Еже за мир и мой, оставление и мой.
Thank you.
празник на всички. Амин. А днес църквата тържествува. Града ни тържествува. Защото пред нас е подвига на онези три девойки, които отдаваха най-скъпото си живот, за да го получат отново този живот, но живот в вечността. Трите девойки, които носят имената на трите християнски добродетели – вяра, надежда и любов. И разбира се, тяхната майка, премъдрата София, която в мъченичеството си да види екзекуцията на своите дъщери, предаде своя живот, за да бъде заедно с тях там, в райските селени. Църквата тържествува, защото ние отново търсим тая София, премъдростта, която толкова ясно говори именно за второто лице на нашия Бог, самия Господ Исус Христос. И ако днес събрани в този храм на премъдростта София, този древен храм със свидетелство му е само едно, че този храм, който даде името на нашата столица, този храм е Христовия и че всички ние живеем в Христовия град, жителите на Христа. Колко нужно е в днешния ден да имаме пред себе си този подвиг, който стоиха трите мъченици и тяхната майка. Защото колкото и да изказваме, че живеем в бездуховност, все пак някъде дълбоко в нас стои онзи усет, който ни води към нашия Бог. И онова, което трябва да притежаваме, и не само това, да демонстрираме винаги в този свят, е именно тази истинска, тържествуваща вяра, постоянната надежда, която носим в себе си и, разбира се, любовта. Любов, която не трябва да крием, а съвсем ясно да изповядваме и даваме на всички около нас. Любов, без която не ще се умеем и такава вяра, чрез която ще угодим на нашия Бог. Днес е празник. Празник на една трагедия, но трагедия, която е станала радост. И тогава виждаме цялата тая наднебесна логика, която Бог даде на нас. Защото Той дойде в този свят, живя между нас, прияде тази трагедия и чрез собствената си смърт победи смъртта, за да дойде денят на неговото възкресение и по този начин трагедията да стане радост. Всичко това беше в сърцата на тези три девойки и на тяхната майка, защото те понесоха смъртта, но след това и живяха радостта на вечността, която им се предаде чрез тяхния мъченически. Винаги стоим с бели глави в храма, застанали пред тяхната икона и се питаме какво трябва да стоим, Господи. Винаги в този ден пожелаваме това, което е нужно за нашето спасение. Това, което трябва да стои дълбоко в нас, именно трябва да бъдете. Да имаме силната, динамична, постоянно въздигаща се вяра. Она е надежда, с която няма да останем посрамени и виждаме живота си там и Бога и, разбира се, любовта си, която раздаваме на всеки от нас. Защото онзи, който обича, той е истинският християнин. Той е истинският Христос. На много е благословени лета в този единен празник. По молитвите на девойките, вяра, надежда и любов. И разбира се, на премъдрата им майка София. Всеки един
научим това, което е нужно за нашето спасение. Честит празник!
си, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Oh!
Христа, любимого воинство. Нашего Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй и спаси нас. I'm so sorry. Oh, you are close to 90.